Здравейте хора, аз съм Роб и в момента, както виждате, Стефия няма. Аз съм сам, така че ще се наложи да гледате само моето лице. Това видео днес ще ви разкажа малко повече за един доста известен еврейски празник, а именно Шабат. Това е един от най-известните празници, които са в еврейската традиция и той се празнува абсолютно всяка седмица, така че има доста традиции, които се спазват, доста традиции, които са се променили във времето си, но основната концепция си е там. Така че днес ще бъде доста интересно видео и се надявам да ви е забавно и полезно и на вас. Така че да започваме. Както казах, Шабат е един от най-известните еврейски празници. Реално идва още от Тората, или иначе казано Стария Завет. Още в първата глава, Битие, се казва, че Бог създаде света за 6 дни и на седмия ден си почина. И защо в събота? Защо седмия ден трябва да е събота? Ами това е защото в много държави, като примерно САЩ, Индия, Египет и включително Израел, седмицата започва в неделя. Тоест събота се пада последния ден от седмицата. И реално Шабат означава събота на иврит. От тук може да се подразбере, че Шабат се празнува цяла събота. И този празник е нещо като празник на почивката. Всъщност Шабат започва в петък при залез слънце и това означава, че всяка седмица Шабат започва по различно време и свършва по различно време, защото Шабат свършва, когато в събота залезе слънцето отново. Тоест Шабат е от петък вечер, когато залезе слънцето, до събота вечер, когато отново залезе слънцето. Как посрещаме Шабат? Шабат се посреща с две свещи, които трябва да са две, защото символизират две неща. Първата свещ символизира запомнянето на тази традиция, като това се пише в Изход, 20 глава, 8 стих. А втората свещ символизира спазването на този празник, като това се пише в Второзаконие, 5 глава, 12 стих. Като запалим тези свещи, пеем и така. В началото на Шабат го посрещаме така. Също така в 5... То трябва да бъде в... Другото нещо, което се прави, е пеене на молитви за хляба и след това за виното. Като виното, самата молитва се казва кидуш, и за виното, което сипва по време на Шабат, си има и специална чаша, която също нарича кидуш, кидушна чаша, примерно, нещо такова. Шабат може да се прави както в къщи, което обикновено правим ние, така и в синагога, като в синагога службите са петък вечер или събота сутрин. Малко по-късно ще ви покажем как ние празнуваме Шабат. Ние не го правим всяка седмица, но при нас се получава така, че около веднъж месечно горе-долу си празнуваме Шабат, просто защото ни е приятно. По-религиозните евреи спазват и така наречения по-строг Шабат, или иначе казано шумер Шабат. Тоест, шумер означава пазители и реално все едно те пазят традицията и всички закони, както са реално написани. Това означава, че те не работят. Тоест, от петък вечер до събота вечер, през цялото време, докато е Шабат, те нямат право да работят. Това не е точно традиционната работа, която всеки си мисли, да отиде на работа в офис и така нататък. Това по-скоро са неща тип, както включват традиционната работа, така включват и пазаруване, държане на пари, каране на кола, пускане или загасяне на лампи или на свещи, такива подобни неща. Всичко това се прави с цел почивка, но някои хора смятат, че това е твърде много и всъщност, че е обратното на почивка. Но за тях всъщност това си е закон и това им е начина на живот, така че те нямат нищо против да го правят това нещо. Какво има на шабатната трапеза? Понеже Шабат е доста така тясно вързан с маса и храна и вино и напитки и така нататък. На шабатната вечеря трябва да има три неща основно. Две свещи, вино или някакъв сок и хляб. Който хляб обаче не е точно нормален хляб, ами се нарича хала, като той се приготвя и всичко останало се приготвя преди самия шабат, тъй като след шабат не трябва да се готви, не трябва да се прави нищо. Всички тези неща се приготвят преди шабат,
както и основното ядене и всичко друго. Колкото се отнася до халата, това е един малко по-специфичен хляб, който има обикновено се прави с мед или с захар, защото идеята е, че трябва да е малко по-сладникъв, като това напомня за манната, която евреите са яли като дар от Бог. Този хляб обикновено се прави под формата на плитка и всъщност има два вида хала. Единият е този, който е за шабат, а другият е за Рош Хашана, което е еврейската нова година, и то е в общи линии същото, просто под различна форма. Идеята е, че трябва да се направи под формата на кръг, но това е за друг празник. Просто ви го казвам, за да знаете, че има два типа хали. Това е, което се изисква от вас да знаете. И това е всичко, което трябва да има на шабатната трапеза, като всичко останало, като основно ястие, ядки, нещо за пиене и така нататък, това си е вече по ваш избор. Най-важното е, разбира се, да е вкусно, да е приятно и да е малко по-специална вечеря. Тук искам да отбележа нещо много важно. Както казах, шабат е един много голям празник с много подробности и много традиции. Така че ако това видео ви е интересно, моля да пуснете коментари или да просто да харесвате това видео повече, за да разберем, че това видео всъщност ви харесва. И ако това е така, може да направим едно много по-подробно видео за шабат, като обясняваме точно какви са молитвите, какви са другите символи в шабат и още много други неща. Така че ако ви харесва това видео и искате малко по-детайлно видео за шабат, то в коментарите може да напишете. Сега ще ви покажем и малко кадри от това как ние празнуваме шабат и имайте предвид, че това не е нищо специално. Също така не сме снимали всичко, т.е. не сме снимали как дъвчем и как пием. По-скоро сме снимали процеса, по който процеса на приготвяне на шабатната вечеря. Или не че казвам на храната. Така, здравейте от кухнята. Сега направо ще ви покажа какви продукти ще ползваме за халата. Първото нещо е брашно, около половин килограм някъде, но винаги има нужда от още. Зехтин или олио. Две яйчица. Едно пакетче мая. Малко сол. Топла вода. Точните пропорции и всичко, което току-що видяхте, ще го има и долу в описанието. Първо си стопляме водата, но не трябва да бъде врява, просто леко топла. Така, първо слагаме водата, 250 мл. И с нея разбъркваме маята. Така, сега оставяме това на страна. Слагаме една чаша зехтин. Така. Малко по-малко от една чаша, но въобще не това е идеята. Да. Слагаме. Слагаме едно яйце. Слагаме малко сол. И това се разбърква добре. Така, в тази смес, който иска, може да си сложи мед или захар. Така, и отново разбъркваме. Когато разбъркаме добре, слагаме тази смес в по-голямата купа и отново разбъркваме. Meanwhile. А пък мадам Стоянова са ми дал сложната задача да отговаря за десерта. Тя ще направи един чизкейк. Ти ще обясняваш как се прави? Не. Мога да сложа рецептата долу в описанието, аз така не обичам да обяснявам. Докато готвя, обичам да творя на спокойствие. Еми добре. Лара, ти какво си кажеш по този образ? Сега почваме малко-малко да добавяме и брашното. Като докато го добавяме, може да разбъркваме. Разбъркваме с лъжица, докато не стане малко по-гъсто и стане по-трудно. И след това ще започнем с ръце. Така.
Вече стана малко по-трудно с лъжици, така че изчистваме, сипваме малко брашно и обръщаме. Така, в общи линии идеята е, като при всяко тесто, когато спре да поема от брашното и когато стане малко по-гладко, просто тогава ни казва, че е готово и трябва да го сложим в купата. Последен път. И сме готови. Просто все още малко лепка и за това. Добре. Това вече е готово тесто. Сега ще го сложим в купа и трябва да втасва 1 час. Така, за да втаса трябва да сложим отгоре кърпа и да стои на топло или по-общо ли на стайна температура. Като това тесто втасва два пъти. Първият път е 1 час и след това трябва да втасва половин час. Ето ли е основата на чизкейка? А не това да покажа. Да. Да видят зрителите какво шумеше отстрани, докато аз обяснявам. Да си кажа, значи. Сега да се оплаче. А без чизкейк? A little longer than a few minutes later. Така, след като втаса тестото, го обръщаме върху брашно. Тук съм си приготвил яйце. Едно яйце, което имаме за отгоре, за да го направим след това малко по-блестящо. И ще намажем отгоре халата. Иначе това нещо трябва да го разделим сега на 3 равни части, като малко по-събрано. По принцип, ако сте използвали малко повече брашно и така нататък, може да направите и 2 хали, защото обикновено няма да се побере в тавата, защото тя след това ще трябва да се изпече и като се изпече ще набъбне. Така че най-вероятно няма да ви стигне тавата. Но в този случай мисля, че сме окей. Така че направо взимам тавата. Всъщност преди тавата трябва да ги направим на 3 като червейчета. Сега не се получиха точно 3 равни части. Така че ще трябва да взимаме малко от едното. Така, горе-долу са еднакви вече. Сега изварете на тавата наистина. Слагаме така, трите. Залепваме отгоре. Така. И започваме да правим самата плитка. Не съм най-добре на това, ама каквото става. Може би трябваше да сложа по диагонал, но вече е май малко късно. Как и да е, така ще стане. Взимаме яйцето и започваме да мажем обилно.
за да може да се изпече и отгоре и да стане по-гладка и малко по-кафеникава и по-вкусна. Колкото повече яйца, толкова по-добре. Така, ако имате сусам, след като намажете отгоре с яйце, може да поръсите малко. Става доста хубаво. Но ние за жалост нямаме сусам в момента. Малко голямо яйце се падна явно. Както и да е. И сега, от тук на сетне идва само лесната част всъщност, която е да се изпече. Аз я пускам на около 180 градуса, докато я видя, че е готова. Ето я и готовата хала. Стигнахме и до края на шабат, което се отбелязва с Авдала, така се казва края на самия празник. Това става в събота вечер при залез слънце и идеята на Авдала е да отдели седмицата от шабат и от този празник. Това обикновено е един много кратък ритуал, който има за цел да отдели празника от другата част от седмицата. Песента, която обикновено всеки еврей може да свърже с Авдала, е така доста универсална песен и припевът припевът и е доста известен, като някои от вас дори могат да са го чували, а той звучи последния начин. Лай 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 лай. И тази песен се пее в кръг, като всички се държим така за ръце. Тя има три куплета, като след всеки куплет естествено се пее припева и в средата на кръга влиза най-младия от цялата група, който държи една специфична свещ, която е за шабат и я държи възможно най-високо. На края на песента тази свещ се взима и се потапя в виното в кидуша. Това беше най-основното и общо казано за шабат. И отново припомням тук, че ако искате втора част на това видео с по-подробна информация за шабат, може да пишете долу в коментарите. Надявам се това видео да ви било интересно и полезно и ще се видим следващия път. Както някои хора казват.